Здравейте, аз съм Батъл Райан, днес ще играем League of Legends. Аз ще играя мид Катарина. Ще играя сигурно срещу Z, който ме кънтри. И да, сега чакаме само да заредим. И ще започнем да играем. Тази ви трябва да я чакаме. Като гледам. Имаме Nasus Jungle, което е доста троващо. От мейла страна. Но аз пък играя срещу SKTZ, което е много лошо. Nasus. Тя няма АДЦ. Нито съпорт, и ние нямаме съпорт като хората. Ама имаме Jinx, която ще ни е полезна. Нидалето може... Май е Силвър. Не знам. Сигурно е била Силвър. И сега би трябвало да стартаме. Аз ще стартна сигурно с книжка и една полшенка или с бутуши 4 полша, не знам, ще видя. Да. Имаме от отбора Нидале. Те имат Ренгър и Ви. Като цяло техния отбор е по-добър от нашия. Много здрави чемпиони. У нас отбил на един танк. Просто го играе фул танк, са ни разцепили. Защото и Вито и Ренгър ще играят сигурно. Вито ще играе танк. Не знам. Сега отиваме на мида. Извинявам се за ето тези линии тук се виждат. Ще ги премахна в другия клип. Надявам се тази игра да уиннеме. Това е нормалка. Ако се интересуват коя дивизия съм, аз съм Silver 5. Срещу Z ще има бая полкове. Z е на ботлейн, вау! Очудващо. Много. Ого, Бранд. Добре дошъл, Бранд. Ще играем срещу Бранд. Долу са Ренгър и Z. Да. Опа. Охо, какъв спирот ни дале. Ако не знаете какво е спир, означава копие. Спир означава копие, по-точно. Охо, този Бранд. Бам, фълбото, извиня. Ох, как мислех там. Много ме полква той Бранд, ама ще му свърши. Маната и той ще ви. Ужасно демидж прави този Бранд. Просто нямам думи. Тотално превъзходство. Охо. Как? Яко прецакахме кюто тук.
Де, колко АП има този човек, бе. Малко съм АФК. За много кратко време. Отговарям се. Просто ще се лардам, защото той е насос, няма как да ганква. Тяхната ви може да ме разцепи. Охо, тук шмай ще трябва да се бекнем. Ще трябва да се бекнем и вземе ни бутуши, защото той е бранд. Просто ме цепва. Цепи много здраво. Фърст! Насоса просто даде фърст буда на бранд. А то Патрукс бие насос за сега. На бота Джинкс има 14 фарм, Бранд има 9, аз имам 12, имам повече фарм от Бранд, ама проблем е, защото има кил вече. Защото има кил. Кил. Малео. Ката не е толкова трудно се фарми. О, майка муше. Ужас, то бранд ми е баба майката. Извинявам се за този, за това дето казах, ама просто се ядосам, че тъпен джунгър няма да ме ганкне както трябва. Само да дойдат кулдаун. О, браво, Джинкс. Отбраната човек си фарми. Скидва. Това ли беше, бе, насос? Аз не видях тук. Ужас това бранд, просто. Насос взима с ганк на Вито. Значи сега ще се ларднем против Ви. Това е страна, защото тя мога да ме такова тук. Знам, че не ларднах така тук, ама ще я забележа. Но не мога да доджа на магия. Какво ми става? Аз си знаех, че тя ще се опита нещо какво да направи. Но аз съксел, този мога ме уби. Може ме уби на това. Ама няма ще като ми. Аре бе! Бивай го, бе, глупак! Браво! Бах ти пак, ако не го беше убил. Трябваше да се фаща, аз да го взема, ама викам си, какво да направя, прави една маска или един Ройс кристал. Ще си направя на зони, защото така. Ого, това е ренгър. Ми писал скайп. Тауъра на бота с мид. Писваме, пингваме и идваме към бота. Бранда, не мога да вземем. О, по 5 почна от всичко е. Гах ти му. Бах ти ретарда. 5 почна от всичко е, път. То бива, ама. Охо, 5 на 3. 6 на 3. Мрази го това W.
То Брант му уби тук. Бати. Нещастник. Ужас. Играем много дефанзивно, защото той е малумник тук. Как се ни се води джунгъл. Джунгълер. Дано бота го спечели. Маре бе, сейфти ми таура бе. Ай, той няма го вземе, ама не прави демче. Играе много дефензивно, не знам защо. Дали го тук, мисля, че го взима. Аз така, о, браво бе, Джинкс. Ма, взе да нещо, продължава са фидва. Нищо. О, браво, Джинкс. Джинкс си прави дал кила. Имах някакво такова почувствие, че тази Джинкс няма да е слава. Пишеме, пингваме пак SS. Защото този може да ганкне на лейн. Ако му е забил, перфектно за мен. Избирате просто. Ай, маната му отече. Техния нос е 2-0. Мама му. Брант има 3 в 5, варим 43. Много шитъл копли просто. Ма много. Искам ганг, защото не взема кил. Просто не да стане. Не взема кил, не остане нещо. Шо бе? Сиям и джунгъла, сиям глуп. То джунгър нашия. Мали, не е Брант. Не е Брант. Шо Брант бе? Ти е ба майка. Този. Беге. Насос не върши глупси. Не им зони. Ренгър. Дал кил. Майка ти! Стига бе! И флаш си използвах. Харе! Той е насос. Не, то се фидна, просто ужас вече. Почна и трепе здраво. Насос сега ще умре от тъпия Ренгър. Ще умре. Аз ви казах така ще. Джинкс. Не, той е вран просто. Смазвани. Не го ползваха достатъчно заради това. Това е насос техния какво прави, не знам. Не знам, че трябва да избе. Да. Има ли пасивката ги изял? Биваш го и то. Далки. Хел. Бега. Тъпия за си позволта. Нищо.
За да го убиха, мисля, че. Майли, то как се фошна? Майко! Ху-ху! Какъв девич е тая ви сам? Още едно спирване е мъртва. Хе-хе, той е Брант. Убивате го, Брант, просто. Няма. Мали, аз съм мъртв. Стига, бе. Хе-хе. Шо се на мене, бе? Тая Джинкс уби просто тук. Айде, де! Лега, браво. 6-2. Нашата Джинкс 6-2. Си взе хоумгард на бутушите бати по пък. Биваш го. Не, убил. Взе просто. Какво да ви говоря. Да. Брант. Айде, не ни дале. Вижда го, Брант. Какво ми прави? Нищо и половина. Съм Катерина, просто много смачкам, просто не мога да скачам, това е проблем. Той стъмна ли ме веднъж в край? Умрял съм, че. Айде, де! Ела! Какво? Уау, какъв бък! Z. Лошо. Фокус. Брант. Нидалето има ли кило? 5 кила има Нидале просто. Не бе, на тавъра, бе, маумнико, бе. Не бе. Продължава се фидва тоя. Така не може вече. Той е пък Z. Скеф човек, че има скейт скин. Беге. Това е Насус. Ни дали изобщо никакъв ден ще му да направи. Само го скърши много малко. С беком си направя проклятата зоня. И да си оправя скоро. Направи си един айтем за АП. Ще си оправя и скоро. Това е. Виждате тая ви как се изм... О, Зед не получи много. Какво? Далее просто ги разцепва. С това кило. Майко. Копи се размина. Джинкс Тауъра. Джинкс. Аре бе, Джинкс. Аре бе, ни дале бе. Чами Тауър хит. О. Не, ще си. Да, взехме дейка. Добре. Нямата игра, като игра с Катерина. Пълен го пак просто. Знаете ли защо? Не бях пуснал си. Направих квадрокил. Можех и за пента. Ама ме убиха.
Аз не бях пуснал да си имам. И после си викам, що няма клип, бе? Ето що няма клип. Защото не съм бил пуснал да си имам. Сега топ сме опъщали стабилно. Тауъра на ми ще отиде според мен. Неговият тук, ама аз като дойде с един улт. Не знае какво прави. Знае какво прави ката. Няма как да не знаете. Те това направи си един ултимейт. Точки сравнително много. То е бая. Оу, yeah. Кил. Така. Кил, че ми трябваше поне. Си правя звънята. Това не мога да убия, защото... Ооо, ви. Махи се. Само да лекче попълкна. Ще получи. Не, също се стоя да си посея тауъра. Ще се опитам поне. Да, трябва да дойдем хил на тауъра. Не, шегувам се. Void stuff. Мале. Бранд, бе. Убиваш го! Браво! Джуга. С зонята. Ще си правим едно рабадонче. Дано да си оправя с хора до края на играта, защото много лошо начало почна. Но стартнах много лошо. Значи аз чувах какво си направя. Си направи Ройскри също. Да, Ройскри също. Твърде скучи съм. Тимфайт. Дали той нашата ни дале си фиднем. Насус атакува. Ни дале с грабче на тук. Насус е подгони, вие пресрещна. Тауъра ми е на 4 хп. Тауъра умря вече. Да. Идвам, Атрокс. Ох. Бърках страната. Убивайте го тоя, бе. Няма никакъв Magic Resist това. И да, ката прави дабл асист и един кил. Става! Ще се говори, че може би направи трипл кил, ама можех. Това е Z. Един ултимейт ме прекинва. Много здраво. Се върне на улта. Колко е. Много е просто е Z. Много. Вместо джукте ни далето. Прави фри демидж и се върне после улта. Той човек си пуска сянката. Пуска сянката и да не. Вау! Не, дале. Джинкс. Опа. Миньоните си миньоните. Тоя бранд се помпа с пошънки, бе. Много яко. Чу тяхната бранда. Марш, бе. Скари се тук. Аре, бе. Това май си използвал го тъщон скочи на мене. Мали, то го израпа. Стабилно. Ау! Тук ме пред. Смазаха ме много здраво. Нажмеш малко АП. Нажах на време си пусна зонето.
Оф, леле, скоро ми е пълен букук. Та, Джинкс, вие че има миньони. О, майко, нищо. Сега като гледам, хо, той е Атрокс много яко. Беге. Аре бе, ни дале. Браво, ни дале тук би, според мен. Да, Джинкс ти. Охо, Бранд. Ли, тук е един трипъл кил на Дени Бранд. Идвам Атрокс. Нашия Насус. Бягай, че това е Z, приятел. Това е Зел. Z. Аз пък Z. Z? Който ще те убие. Си направил първите дъбъл тестър. Ти биеме топтар. Охо, Ренгър. Изкочи сигурно ще някой. Бати лайфстила, бе. То Ренгър. То негър. Фокус, не знам. Кой да е? Майли. Поснах си комбото върху той. Е Бранд. Ма ние сме... Трябва някой не систем малко. Така, срамота. Дали си попуска спира. Охо, Ренгър. Доскача, бе. Той е... Тук е Тауър Нел. Мали! Тук ви спапам много здраво. Не! Не е Тауър. Какви са тия реакции от това? Тауър Нел скачвам изобщо. Не бе! Джинкс, ма. Бега до 40. Пърца, бе. Съм го повилт. Сме силата. Чакайте малко, една секунда само. Сега ще дойда. Тук съм. Само станах си затворя вратата. Ооо, Атрокс. Невероятната пасивка на Атрокс. Как се избухна сам Z? Много ми хареса джукването му. Ама трябваше да го вземе. Сега ще правим глупости. Добре, те си махнали тук. Нашия ред бъф е взиман над. И сега. Взимане. Доста пъти. Така. Този тауър на мидлейн може да бъде пъшнат, ама нашите хубавци. Като АДЦ-то. Айде де, по тауъра. Бой удари. Да го духат. Нищо. Правим едно робадонче. Жалко. Ма нищо 2-5. Шиба на работа. Какво се прави?
Дай, Нидале, дай. Бегай, Нидале, бегай. Добре. Мали. Охо, дабл кил. Бран ТВ, като ви е АФК. Според мен. Аре бе. Пъш. Твоите. Най-фината е. Бран. От наш сън. Ни дали Джинкс. Атрокс. Аз съм фина малко. Абе, 2-5 съм, бе. Трябва да се наваксам. Пейчерингър. Как доджа тия копия, тия хора, няма си на идея. И са тия реакции. Съм... Насус, ще си... Как го... О, ес бе. Малко кила съм тук кила, ама нищо. Се. То ще скочи на мен. Матик елемент. Скочи никой. Ето. Вау, хо. Какъв темич. Не. Ох. Само. Тя е Джинкс. Окей. Става. Като е малко хилт, скочим си го вземем. Флаша ми ще дойде си след малко. Посебно кютка. Какой си бе гнава? Бати реакции има този техния. Мали, ни далецо е напънали. Иска да убиват, да шедаунт. За какво се върна, бе? Само малко. О, мисля, че избягах според мен. Не, това е Ренгър. Аз фиги вършим. Не гледам тук, гледам най-далее. Си. Не, бе! Тота пак са умре. Не е умрел. Чакайте. Това къде отиде? Парите свърших. Не завърших. Часовника. Тренгър е 5-9. Епа. Убиш го. Айде де! Отиваме при... Малино, тук иззет, бе. Би му майката. Тук иззет, аз не прецених, че той ще дойде. Ма, кой ми взе... Охо, Ренгър. 6-9. Ренгър. Това копи. Няма да му удари, няма да удари много ден, ще ми гледат. Някакъв... Ма, помпа хила. Ма... Диди... Пуси има копи това Ренгър труп. Дайте пуси едно копи Ренгър труп. Насъс. Проби си Дрейк, приятелю. Те ми да. Не ни взимат изобщо.
Добре, де сега Насус си е направил Trinity Force, което можеше да му... трябваше да си прави. Според мен Trinity Force, ама... си е... Няма работа, каквото направя това. Тим при него му хелпна. Малко източим тим и си... Мале, няма ходи. Никакво хелпа не аз. Специално аз. Да, бе, виждам, съм кьоровец. Ще са на бота. Майко, това са ти Бранд. Али, беге. Ренгаризът се придвижа насам. Те без ви машини бият, бе. Тия си държат спокойно, тая нещо ни даде нещо. Ще да умираме нещо и аз, човек, не мога да взема нито един кил в този тимфайт. Аре, бе, браво. Къде той е Ренгер, бе? Къде е, бе? Паши тавра, бе. Миньоните. То Ренгер къде се излете. Джинкс ни е демиджа. Не. Не. Аре, ватрок, бе. Мики ми на мене, бе. Само ти си му ще кил. Аз почвам. Нали, това е Ренгър. Какво като е Ренгър, аз съм ката. И разминузиха. Мали, бегайте днес. Той Ренгър си е взял нещо. Пасивката. Три човека. Чакай, гледай какво става пасив. Почти фул хелт. Майко, тая Джинкс. Ренгър, бум. Айде. Ох. Що не изпирна, бе? Браво, пребаши ме каването ви. Нас много ме кеф този чемп. Ти нещо? Ди си не си, бе? Мали, това копия се размина. Не, бе. Арби ни дале, бе, не мога да целиш един. Не. Това нас усъди. Изяди ги. Ти са мислите да наврате. Бранд, марш!
Еби си майката. Yes! Yes! Мале! Беги, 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 беги! Много хубаво тук се измъкнахме от тъпия ренгър. Много хубаво просто. Така. Той е ренгър. Се е саднал. Посла си ултимейт човека. Ама нещо не му се получи. И сега трябва да поне да ги финишиме тия още малко. Защото клипа ще стане поне 50 минути сигурно. Тия на мид тая Джинкс май нещо и става. Айде дезет. Yes, бе, взе кил, бе. Най-после yes. Мале. Пейдж. Четвърти дракон 2. Нашия мид. В Джинкс има 17 кила, ама. Пуши. Имахме няколко момента, които щехме си трошиме клавиатурата. Вие ще чуете. Сигурно. С флаша просто вземете и флаша. Ами да. Това Атрокс. Нямам стигне сигурно. Ого, им взе Робадон. И върши. Кастрирам моето итемче. После едно меджайче. И това е. Това сигурно ще не е бил за тази игра. Гледам, ще продължи. Минути, още 15 минути. Аре, стига, бе. Еми, сори. Ма нямаш как ти хера. Занимава, взимайте този барон, че ще нерви вече. Марш, бе! Сега ще го убият. Но... Тази игра се очертава да е обаял спорвана. Минали са 42 минути вече. И никой още не е пъшнал инхибитор. Сега ние сигурно ще пъшнем инхибитор. Май next ще пробваме, не знам. Аре, давайте. Миньони. Мали и то на Z, къде се върна. Вием от мид. С нещо много напред стоя, чакаме ни дали.
Не си пускам зоните още сега, ама не ми се имре. Айде бе. Мисля, че ги бихме, да. Да, бихме и това е win. Това е win за тази игра. Това беше всичко от мен. Аз бях Battle Arena. Харесайте, абонирайте се и до скоро.